Ще ли? Пущено, брат. Това има такова. Всеки народен ден, си тебе сакам. Много бе сакам, си тебе много. Кой сака? Дай да ме кажете, не съм сака. Си тебе сакам. Повече сам. Си тебе сака. А това цялото хубаво стъкло ще спомните стане нещо? Нищо. Това е много глупаво идея, дай му. Не бе, това не ти пречи нищо, човек. Това просто няма такива дроги. Давай на майк топи. Него други. Давай ме. Това беше. А сега дърти от цялото другото. Той още работи, бе, няма да... Чип идея.